Какво правят? Пушнахме се. Поздрав за Кристина. Тук не. Имаш ли спомени, в които ти да не си грозна? Ивицата на горната ти устна е мистериозна. Живея за един момент и да си замениш от мен твоето чело като леген. Аз се чувствам обезчестен. Живея за един момент да си замениш от мен, да изчезнеш чак в САЩ с някой циганин любящ. Имаш ли нещо против да спиш ей тук на земята? Нямам турба, с която аз да ти покрия главата и просто няма да ми стане. Няма да ми стане. Ако ти си до мен, аз съм почет, просто няма да ми стане. Няма да ми стане. Ако си тюлен, да бъде свиреп и мъкво не се обърка, щом не пуша и не смъркам, с пръст в пъпа си чувъркам. И го протърквам, има какво да се обърка, щом не пия и не смъркам, с пръст в пъпа си чувъркам. И го протърквам. Има ли място, където да нямаш пъпка и да не знаеш? Мога да те ритна където си пожелаеш. Живея за един момент и да си замениш от мен твоето чело като леген. Аз се чувствам обезчестен. Живея за един момент да си замениш от мен, да изчезнеш чак в САЩ с някой циганин любящ. Имаш ли нещо против за брадата ми? Да си водка. Няма виагра, която да действа с тази мутра идиотка и просто няма да ми стане. Няма да ми стане. Ако си до мен, аз съм почет, просто няма да ми стане. Няма да ми стане. Ако си тюлен, да бъде сред, няма какво да се обърка, само с гадни съм забъркан. Няма какво да се обърка, само с гадни съм забъркан. Yeah.